Новият американски посланик Кенет Мъртън пристигна в България в ключов момент за стабилността на източния фланг на НАТО. Помрачен ли е образа на страната ни като лоялен партньор в Алианса? Ще обсъдим въпроса с бившия директор на разузнаването, генерал Димо Гиров. Здравейте. Здравейте. И на този въпрос как бихте отговорили според вас? Смятате ли, че образа на България като лоялен партньор и качествен партньор в НАТО и особено на източния фланг е застрашен и помрачен? Едва ли точната дума е застрашен, но като че ли през последната поне една година България издава малко разнопосочни и слабички сигнали по отношение на партньорството с НАТО и с Европейския съюз. Да си припомним, че още преди година, когато заговорихме за батальонна бойна група, нашите власти започнаха да правят ини странни движения. Пък искаме, пък не искаме, пък рамкова държава, пък няма да сме рамкова държава. Към момента, като че ли не участваме съвсем адекватно в засилването на източния фланг на НАТО, особено на фона на онова, което се случва в нашата съседка, в Румъния. Там вече се дислоцираха огромно количество натовски бойни части, огромно количество техника. Румъния може да се счита абсолютно адекватно защитена. И в такъв момент, как си обяснявате този спешен порядък, в който българските власти отговориха на една нота на Русия за ремонт на украински бойни машини? Грешихме ли, че толкова припряно почвахме да отговаряме, да се обясняваме какво ремонтираме, какво не ремонтираме, хеликоптери или вертолети ли? Не знам дали беше припряно, но нотата беше откровена провокация. Защото доколкото... Подадохме ли се? Аз това я питам. Не мисля. По-скоро беше необходимо да се отговори на българските граждани, които със сигурност са си задали въпроси, след като се появиха такива публикации в руската преса и в някои други европейски издания. И да се отговори, че България в действителност не ремонтира подобни машини и най-малкото пък машини, които отиват на украинския фронт. С българската публика ли можем да си обясним това дистанциране от тази поръчка за снабдяване на украинската армия с снаряди и производството на муниции? Пречи ли ни? Според мен това е продължение на същата, как да я нарека, малко андрешковска тактика, която водим през последната една година. Уж изнасяме, пък не изнасяме, пък ние изнасяме, ама то не било директно за Украина това оръжие и тези боеприпаси, които изнасяме. Тук ми се струва, че имаме класическо продължение на същото. Защото, доколкото на мене ми е известно, 155-мм снаряди ще бъдат произвеждани в България. Сега въпросът е, че действително от частни фирми, формално българското правителство и българската държава може да се твърди, че няма много общо с това. От друга страна, ще започне едно абсолютно необходимо подменене на наличните ни боеприпаси в стари съветски и варшавски калибри и замяната им с нови, свежи боеприпаси. Тук държавата със сигурност има някакво участие, но продължава да го отрича просто. Според вас, въпроса с Украина и оценката на руската агресия може ли да повлияе върху бъдещото структуриране на изпълнителната власт, на редовно правителство? Това ще бъде ли решаващ фактор при съставянето на кабинет? Не, според мен това е една опорка, която в момента се ползва не само от политиците, но и от част от наблюдателите, коментаторите, които наблюдавам в медиите. Няма как основата на бъдещата изпълнителна власт да бъде евроатлантическо мнозинство. Не е и необходимо. Защото като че ли... Като гледам референдумите и риториката на определени формации, може би пък трябва и да се припомнят някои неща. Над 80% от българските граждани и преобладаващата част от бъдещите народни представители са за Европейския съюз и за НАТО. И въобще това не подлежи на коментар. По-скоро това е една удобна теза, която би могла да обслужи конкретни политически интереси и да оправдае определени компромиси при съставянето на кабинет. Как виждате, между другото, изхода от този политически
тупик? Как оценявате, да кажем, предложенията, които Бойко Борисов даде към останалите формации? Изпълними ли са? Той направи невъзможно предложение, защото постави каруцата пред коня. Аз си мисля, че ако някой сериозно би искал да състави кабинет в този момент, не би трябвало да открива колелото, а да види какво са правили в подобни ситуации в Германия, в Италия, в други европейски държави. И в Германия двете най-големи партии се съюзиха. И... Само, че въпросът е в технологията. Първо се сяда и се определят няколко конкретни теми, по които ще се работи. Очертават се няколко конкретни забрани, свързани с действия, които категорично няма да се предприемат, след което се сяда и се определят приемливи хора, които да изпълнят тези договорки. И това се прави публично пред очите на хората под формата на един договор с обществото. Тук в случая Борисов каза обратното. Вие ще дойдете при нас да направим кабинет, а след това ще говорим за политики. Няма кой да приеме подобна оферта. Тоест, вие сте били и депутат от Реформаторския блок, част от формациите сега са част от Демократична България. Правилна ли беше позицията, която от формацията заеха да откажат каквото и да било сътрудничество в управление с мандат на ГЕРБ и с представители на ГЕРБ? За мен това беше груба грешка, най-малкото от тактическа и стратегическа гледна точка, защото не се прави така. От друга страна, аз не чух никакви аргументи, макар да ги знам. И макар да съм съвсем наясно защо ПП и ДБ не биха могли да влязат в коалиция с ГЕРБ, обществото имаше нужда да ги чуе. Изобщо наблюдавахме в последните два месеца серия от грешки, които направиха и ПП, и ДБ. Аз, например, бях абсолютно убеден, че 1+1 не прави 2, а прави 1,5. Някак си очакванията очаквано не бяха оправдани. От друга страна, никой не си даде сметка, че голяма част от консервативните гласоподаватели, тези, които традиционно гласуват за ДБ, не харесват ПП и обратно. По-либералните пък гледат на ДБ като на едни старци консерватори, които не им харесват. В този ред на мисли, смятате ли, че ще се развият процеси в това обединение? То ще се запази ли? То ще запази категорично, но процесите ще тлеят вътре неминуемо. Със сигурност ще запази до местните избори, но не бих се обзаложил за след това. Защото и в момента и двете формации са заложник на избирателите си, тъй като те се ограничиха до най-тесния сегмент, до класическите си избиратели, избирателите им са недоволни. И едните, и другите. И по-десните, и по-левите. И тогава и какъв е изхода? Между другото, ще бъде ли успешен първия мандат на ГЕРБ? Първия мандат би могъл да бъде успешен само ако се базира на хартияната коалиция. В противен случай няма как да се реализира. Включвате в това ДПС и БСП? ДПС, БСП, ИТН, евентуално. Така, ако това не проработи втория и третия мандат, ще бъде ли успешен според вас? Няма как да бъде успешен втори мандат, при положение, че си казал аз с ГЕРБ никога, а след това да разчиташ ГЕРБ да ти подкрепи. Това няма как да стане. Затова казах, че най-малкото ПП и ДБ не отиграха качествено ситуацията. Те нямат полезен ход от тук нататък. А трети мандат? Третия мандат няма как да се реализира, ако не са реализирани първите два, защото вече ще е изминало достатъчно много време. Ще са си казали много неприятни неща преговарящите, за да се стигне до третия мандат. И няма как да постигнат договорка. Тоест или първия, или отиваме на избори? Първия е възможен, пак казвам, ако има добронамереност, ако има искренност. Ако сложим на масата искреното желание в името на огромните проблеми, които стоят пред държавата, да се договорим за един конкретен период от време, да свършим конкретни неща, да не пипаме други конкретни и да се договорим за хората, които са способни да го направят. Как оценявате руското влияние върху българския политически живот и способността на формациите да постигнат този консенсус, за който говорим? Струва ми се, че го надценяваме. И това е част от пропагандата, защото тя
се мултиплицира в геометрична прогресия. Колкото повече говорим, че има руско влияние, толкова повече хората започват да се плашат, че го има и да вярват в него. Има, то се транслира през определени конкретни медии. Фейк новините са огромно количество в тези конкретни медии, за което държавата не предприема абсолютно никакви действия. Това е огромният проблем, че ние всички не предприемаме нищо по темата. И сега от България тогава да излезем и пак глобално да погледнем на нещата. В Китай пристигна френския президент Емануел Макрон, заедно с председателката на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, на среща с Си Цзинпин по отношение по повод на китайския план за мирно разрешаване на Украина, на войната в Украина. Ще се слуша ли китайския ръководител в призива на Макрон да върне Русия към разума? Такава реплика е била казана. Да. И китайският първи ръководител потвърди, че се присъединява към усилията на Макрон за постигане на преговори. Изобщо срещата протече в една много добронамерена обстановка, ама като че ли резултата не беше кой знае колко сериозен от всички тези разговори или най-малкото нямаше конкретни заявки. Тук обаче нека да се върнем на събитията от преди месец-два и изобщо да си кажем към какво се стреми Китай. Китай се опитва да използва ситуацията. И на фона на заетостта на Русия от една страна, на Съединените щати от друга страна, в тази война и в свързаните с нея проблеми, да си извоюва по-високо място в решаването на световните проблеми и по-голяма тежест, политическа, търговска също. Китай няма интерес от разпалването на войната в Украина, продължаващото разпалване. Но няма интерес от това Русия да я загуби. Има интерес от една продължителна война, защото през това време ще точи ресурси за без пари, руски ресурси. От друга страна, Китай би могъл да заявява готовност за посредничество, с което да расте тежестта му в очите на европейците и на американците. От трета страна, Китай категорично няма интерес от дезинтегрирането на Русия и отпадането на Путин от власт. Защото това би могло да повлече събития с непредсказуем край. Всъщност постоянните загуби в Украина на Русия отброяват ли някакво края на мандата на Владимир Путин или това, което би могло да дойде след Владимир Путин е много по-зловещо, отколкото самия Владимир Путин? Много е трудно да се каже, защото в Кремъл нещата са непредсказуеми. Аз си мисля, че ако сега... на Сталин е така. Да. Ако сега Украина не се умее да направи стратегически пробив в следващите няколко месеца, включително до края на тази календарна година, изхода на войната става абсолютно непредсказуем и тя ще се превърне в класическа окопна война. Нещо, което е изключително в интерес на Путин, защото на него му предстоят избори, защото той очаква изборите в Съединените щати с надеждата, че евентуално Тръмп би могъл да ги спечели. Ако Тръмп спечели изборите, най-вероятно неговите първи думи ще бъдат Америка над всичко, каквото било, Украина да се оправи. Ето той каза, че за 24 часа може да реши конфликта в Украина. Вероятно това е имал предвид. Тръмп, да, вероятно това е имал предвид. Така че света има нужда от пробив. Да. Сега, последен въпрос за Северна Македония. Как оценявате българската позиция на външния министър Николай Милков, който каза, как беше, че България може да участва в обсъждането на промени в Конституцията на Северна Македония? Тази седмица стартира делото за побоя срещу Християн Пендиков. Бяха закрити българските клубове в Скопие и в Битоля. Смятате ли, че в Скопие има достатъчно желание наистина да се подходи към тези промени в Конституцията? И все пак да не забравяме и първата част на въпроса ми за Николай Милков. Не смятам, че има каквото и да е желание за истински промени, но с оговорката, че аз много високо оценявам това, което направи служебният министър Милков
в областта на външната политика. Тук той допусна една дребна грешчица. Просто се изказа малко несръчно и позволи думите му да бъдат напълно превратно изтълкувани. Аз съм сигурен, че той имаше предвид друго. България да участва като наблюдател в процеса, за да не бъде поставена пред свършен факт нещо, което наблюдаваме през последните години от македонска страна. И в един момент да се наложи отново да действаме остро. А иначе не е намеса във вътрешните работи ти да наблюдаваш без да се месиш в законодателния процес, но да бъдеш информиран, за да можеш овреме да изкажеш аргументите, които евентуално ще бъдат на база твое несъгласие или аргументи за неизпълнение на договореностите, които бяха постигнати миналата година. А смятате ли, че Северна Македония в спешен порядък и с това да завършим, ще приеме тези конституционни промени? Не. Там и самия механизъм за свикване за постигане на конституционно мнозинство. Ако се тръгне на такива промени, аз се опасявам, че те ще бъдат половинчати или нормата законодателната ще бъде така изкълчена по килифарски, че целта ще бъде съвсем друга и резултата ще бъде друг. И да резултата няма ли да бъде да гледат Европейския съюз през ключалката? Зависи. Зависи от Европейския съюз, който неистово иска Северна Македония при себе си. Добре. Благодаря. Това беше бившият директор на разузнаването на Националната разузнавателна служба, генерал Димо Гюров. След малко продължаваме нататък. Ето как.